Здравейте, аз съм Шарох Хекси, както виждате в момента се намираме в Skin Dragon, сайтът за залози на CSGO скинове. Не забравяйте, че той разполага с две игри, като едната е Coin Flip, съответно фърлят се като езитора, само че тук е главата на дракона и опашката на дракона. Мога да залагате вашите ембари и съответно да печелите, ако имате късмет. Следващата игра е Dragon Wheel, както виждате имате бяло, синьо, зелено и оранжево, съответно те са с различен коефициент и мога да ви удвоят печалбата, да я отруят 5 пъти повече и 50 пъти повече, което виждате шансът е изключително малък. Освен това, ако са ви свършили ембарите, може да си вкарате ето тук. Депозит, съответно вашите скинове си виждате и може да ги вкарате. Може и да изтеглите невероятни награди, както виждате имате стикери, оръжия, имате много неща. И може постоянно да се изкарате, ако имате късмет. Освен това, може да използвате ето този промокод, който виждате на екрана в момента, ето тук някъде, за безплатни 25 ембара. Тук може да си гледате матч историята и тук имате едно друго меню, където може да видите често задавани въпроси и други неща. Освен това, като се цъкнете на акаунта, може да видите колко пъти сте играли, нали, съответно и на двете игри различно. Amount deposited, съответно колко сте вкарали и така колко сте загубили и да, това е като цялото, това ще бъде всичко този клип и чао, чао!